Добре, сега ще ви покажа къде ще спа. Това ми е хотела в Сингапур, който е на такъв тип кабини. Там са шкафчетата. Тази кабина е моята. Ето тук. Като вътре някъде да си поставя картата, за да имам седлина. И това място е ето тук. Изглежда супер чисто. Много е малко. Сега ще си набутам и багажа тук. И ще затворя, за да придобиете представа. През това време ще остава телефона малко. Ето така. Така. Към момента е така малко ще дръпна, за да придобиете някаква по-реална представа. Взех багажа при мен, за да видя какво ми трябва и какво не, защото току-що идвам. Реално то в момента е на обяд по някое време. Имам си масичка, на която мога да се храня. Не знам какво успяте да видите. Шегата и приключението. Тук е със сигурност е по-широко от кемпера. Доста по-високо е в момента. Съм седнала, имам една педия над главата. Така че от към комфорт на място въобще не ме притеснява. Още преди сигурно 2 години го бях намерила това място и си го бях запазила, така че в някакъв момент, в който дойда до тук, знаех, че ще спа в такава кабина. Това е като космически кораб, толкова е яко. Забележете, че имам и телевизор, който му си го... който го пипнах и той спря да работи. Мога да си го завърта и така. И да си гледам вечерно време телевизия. Хладно е в момента. Имам 22 градуса, идеално. Добре. Телевизора ще разберем после кога работи и кога не. Значи има USB, но ми казаха отвънка да си зареждам телефона. И да видим какво друго има. Има за слушалките. За въздуха. Настройка. Тук има за светлината и сейф, който аз не знам как да отворя. Не, че ще го ползвам. Така че нямам проблем, че не знам как да го отворя. Ами, мен ме кефи, не знам за вас как е. Как ви звучи да спиш в кабина. Но е яко. Хубавото, че над мен има някой, не под мене. Защото иначе трябваше да се катера. Но леглото си е доволно широко. Супер готино. Сега да ви покажа нещо друго. С това копченце включихме светлината, нощната лампа и реално тук има едно копче, с което може да изключим тази синята голямата светлина. Има друго копче, с което може да изключим около
около огледалото. И реално това е обстановката, в която ще се спи. И включвам светлините, за да се вижда по-добре. Имаме копче за излизане. А когато излизаш, те врати на люка се отварят навътре. И след това само настъпваш отвън, като си настъпваш това, за да изключиш светлината вътре. Да не се пъхаш наново до вътрешната част. Сега ще ви покажа и вижте хората къде си държат кърпите, които са използвали за банята. Си има закачалки. Сега ще ви покажа и шкафчето какво представлява. Това май беше моето. Горе-долу има горен рафт, има долен. Като за моя багаж е достатъчно.